Здравейте, сега ще снимам на Грунтуар Танк с Митко Илиев 05. Аз съм Мастер Про BG. Кой е Мастер Про BG? И днес ще си викаме на Мастер Про BG. И аз съм Мастер Про BG днеска и той е Мастер Про BG днеска. Абе, не. Утре и той ще е Митко Илиев 05 днеска и аз ще съм Митко Илиев. Както и да е, той е малко объркващ. Малко съм куку. Ама Да. малко. Той, както ви казах, Аз съм куку. както ви... Казах, ще играе на Грунтуар Танк. Готово. Както ви казах, както ви казах, ще снимам ревю на КВ1 или на Т-34. В коментар... Да, и Заек с витамин ще дойде. Ще дойде след малко да снимаме. Ще пишете в коментарите на кой да правя на кой да правя такова. На кой да правя епизод на Т-34 или КВ1. Днес ще направя на Су-85, защото заради един човек заради един човек на име Митко Илиев 05 не можах да кача другия клип. И така, Су-85 е в Су-85 е в руското технологично дърво. Можете да стигнете през МС-1, АТ-1, Су-76, Су-76М. Но пък можете и през Т-34 да стигнете към него. Като го вземете, можете да ходите към Су-100 или АСУ-57. Предпоръчвам Су-100. Но както вие си решите. Така. АСУ-57 е супер дребен, докато Су-100 е голям и взима супер много демидж. Около 700 взима, не супер много, защото АСУ презарежда на 2 секунди и взима по 100 демидж и нещо. 200 може би. Докато Су-100 презарежда на 10 секунди, обаче взима по доста демидж все пак. Ще ви покажа един геймплей с тоя. Ако имам възможност, ще го кача днеска. Да, със сигурност ще имам. И днеска ще го кача. Защото го снимам днеска на 2016 ден 8 февруари 2016 година снимам. Защото съм снимал и 2014. Както и да е. Някакъв ми заобикаля, тук е десетка. Чакай, дали се обърна? Някой не ме проби. И затова се мръднах. Не апгрейднах КВ1. Вижте колко са тъпи тук. Вижте, вместо да ръчнат да си го килнат спокойно, се мъчи тук. Вижте аз какво правя. Гледайте. Нали е тук? И... не е умрял. И умря.
нито то, дето беше зад мен. Отивам да си убия някой АФК. Да. Или ако няма АФК, което се прави на АФК. Добре, това не е АФК вече. Ай, леле, наха. Здрасти. И така, убихаме. Нищо, все пак не може без загуба. Не може без загуба. И така, поради това, че ме убиха, ще снимам още един. На още един танк ще снимам. Ще снимам на Т-34. Ще снимам на Т-34 с едното уради. Това да презарежда 7,2 секунди. И искам вие да ми кажете кое уради е по-добро. Защото има едно 76 мм, дето взимам по 200 деймично удар. Обаче презарежда 7,2 секунди. Другото презарежда 4,2 секунди и взимам по 100 нещо. И така, днеска ще игра с това, дето е 7, утре ще игра с това, дето е 4,2. И вие ще ми кажете. Не. Да говоря с един приятел. Както и да е. На име Митко Илев 05. Обаче съм го мютнал в клипа и няма да може да говори, защото ме дразни малко. Това вика. И вика, така ще викаш на Кристиано Роналдо и пее някаква песен тролало, някакъв трол. Иска някой да го тролне набързо, му спренета. Няма да съм, аз ще ви дам скайпа да му... Ето един... не го цели. Тя стомерно е. Може да ме нютнеш. Лесно. Да, тук ми го взеха вече. Видим тук... Какво прави? Нещо се опитва да направи. Това по-точно не можах така и така да разбера. Кръг.
ще ви покажа как да се справите с един такъв танк, който е на повече от вас. И така, заобикаляте. И така, моби. Всъщност ще направя още една битка, последната за този клип, защото вече може би от две битки и 0 победи, без да оживея. Пак ще играя с 85. Този път ще игра малко по-ефективно с него. Той е за... С 85 е за С 85 е за снайпериране. То за снайпериране става, защото няма много добра бройна, пък взимате имидж. Това е добре за него да снайперира. Вие ще ми кажете с кой пак да снимам. Дали да снимам пак с Т-34 или с КВ-1 направо. Вие ще ми кажете как да снимам, с кое танк. И тук нещо се обърках. Това не е пътя точно за този танк. Пътя е друг. Пътя е натам. Ще ма намаля. Считам. И аз ще трябва да ходя там при стък 3 да се вкривам и оттам да снайперирам. Както виждате, този танк дига около 45 км в час на права линия. Аз малко ще подпомогна тук. Да. Готово. Първия кил. Добре, че оръдието презарежда бързо. Така, носите. Ето още една цел за... Искам да дойдат да помогнат. Защото тук има шуркаване. Да е така. И така. Ще станаха кавено и
Така ще го избера просто. То няма цели. Аз съм. Добре, бихме 710 демидж, добре. И това ще бъде за този клип за днеска. Очаквайте още клипове. Ще качвам. Намерих нова програма на име OBS, която на мен ми върви супер. И не ми лади даже, като снимам.